Здравейте! Аз съм Здравка Ширетова и участвам като поет в формата Грация и гравитация. Благодаря за поканата. Поетът е човек с романтична душа, който е способен на дълбоки преживявания. Поетът е мечтател. Поезията често се използват особени форми и конвенции, за да се предаде различно значение на думата или за да се предизвика някаква емоционална реакция. Както пише в превода на Алфонс Дьоло Мартин «Пътешествие на изток», поетът е, а под поет имам предвид всеки, който притворява идеи в бронз, камък, проза, думи или в ритми. Поетът раздвижва само онова, което е нетленно в природата и в човешкото сърце. И по този повод сега ще ви прочита няколко стихотворения от първата си книга «Колода от чувства», която е издадена от издателство «Авагар Велико Търново» през 2008 година. Но разбира се, стихотворенията са написани години преди това. Чак през тази година се осмелих да издам първата си книга. Първото стихотворение, което ще ви прочита, се казва «Завръщане». Щурецът, посланник на космоса, засвири тихо в нощта. Боже мой, нима синокоса от детски мечти оживя. Чимширът от двора изплува, по момчешки ми свирва с уста, но момичето малко в мен се надува, обръщайки дръзко гръб на света. Рокличке къса с плитка прибрана, прошка смирено поиска от мен. Ще те накажа да бъдеш голяма, без право на връщане детския ден. Следващото стихотворение «Понякога спираме клонче добро, само си пъха в ръката ми. Аз по навик откъсвам листо по листо и нареждам старата притча. Обича ме, не ме обича. Понякога се моля за свое добро, да отмина едно зелено листо, да го запазя без да го късам и да забравя старата притча. Стига ми, аз да обичам». Поетът обикновено е одухотворен човек, който има необикновена чувствителност и прозрение за света, ярко въображение и креативност в отношенията си към живота. Нямам спомени от кога пиша, откакто се помня, винаги съм писала. Спомням се, че като малка нощем, докато спях, ме будиха стихотворения и аз си ги повтарях, за да мога да ги запомня. Обаче на сутринта, когато се събуждах, част от стихотворението вече си беше заминало. И затова бях взела решение да спя с химикал и с тефтерче. Писала съм на всяко едно място. На улицата, на светофар, докато съм чакала да светне зелена светлина в работата, разбира се, под секрет. На гости, когато съм била, защото често питат поетите как им идват стихотворенията и как пишат. Няма правило за това. Те просто нещо те врати и ти трябва да... То трябва да излезе от тебе и да бъде написано. Сега искам да кажа няколко думи за себе си. Аз работя в столична библиотека, отговарям за филиалите там в библиотеката. Участвала съм в много международни поетични диалози в Русия, в Румъния, в Сърбия и в Албания, в Гърция по покана на ЮНЕСКО, в Албания по покана на юнийските поети. Във всичките тези държави съм издавана, превеждана съм на тези езици и съм издавана в техни алманаси и в периодични издания. Така, сега ще ви прочита стихове от втората си книга, която се казва «Събрано в шепи».
И тя е издадена от Мултипринт, София. Не е онзи Мултипринт в Костенец, където издаваха фалшивите там бюлетини, имаше скандал. Това е друго издателство, което е много сериозно и добро издателство и част от Съюза на българските писатели издават книгите си там. Така, сега видим с какво да започнем. С едно любовно стихотворение. Може би в тази книга те са малко повече. Твоето обичанте между усмивката и влюбеният поглед ще запазя. Прилежно ще го сгъна. За облените гънки ще поръся нафталин. Най-долното чекмедже на спомена между деня и съня ще го сложа. И когато в тетрадката на сезоните остана само лист хербари, ще го отворя. В очите ми потъмнели звезди ще валят. На лицето ми луна ще изгрее и ще заблестя. Отново ще стана онова младо, красиво момиче, с твоето обичам те. Лятото. Лятото се щупи и се пръсна. Просеци, клошари и ментета си събраха слънчеви парчета, но за мен е вече късно. Лятото се скъса на парчета. Безотешно се раздаде хем слепецът да получи, хем човекът без надежда. И за себе си поисках да остане, но размислих, подарих на просека от среща. Не съм виновна, че избърза да го хване и изпусна той парченцето горещо. И всички поети пишат за дъжда. Аз също съм се пробвала да напиша едно стихотворение. То е доста рано, в по-младите си години съм го написал, но така съм видяла дъждът. Спомням, че беше едно лятна утрин, почти през целия ден валеше така летен дъжд, нищо, че летният дъжд е ту започва, ту спира. Явно ми е направило много силно впечатление дъждът през прозореца, който съм гледал от моята къща в Бяла черква. Дъждът. Нахален и шумен, както потропва, насреща дъжда ме покани. Кафето наблизо припряно. Вратата след мене тихо захлопна. Почукваше той по стъклата, облян в мирис от полски цветя. Знаете как ухае през лято дъжда. Помаха, щом ми видя до вратата, вземе за своето облак момиче и пред мен любовта си разкри. Цяла обляме, с любов ми покри. И до ден днес дъжвали моите очи. И едно много така нетрадиционно стихотворение, което написах преди години за метрото. Метрото. Пас зейнала поглъща сутрин жадно уханието на сантал, манголия и мускус. Червило Елизабет Арден или Шисейдо, поглед на сън и на луна с горчив привкус, люлеещи бедра до край изопнати ръце. Тела от кашкавалта и тостерно размекнати, гръбнаци сгънати в изкусно оригами. Размазани, ожесточено глупави лица, като в отминали извън сценични мелодрами. Подрежат мислите си идващия ден, неволно станциите отброяват, рекламни надписи се стичат, очите подлудяват. Вагоните си сплезени езици при вечер изтърсват ядно. Мирис на тютюн, кафе и тръпнища умора. Работно лустро, излиняла змийска кожа. Потокът метастазно се рои, задъхан диша. Раздут се друса в шеметен нагон. Глава на драко, немотрисата в екстаз.
догонила и вече гълтаща последния вагон. Ето това е метрото за мен, тъй като метрото, доколкото знам, е строено за хората на работническата класа, за да може да освобождават горе пътя за колите за по-богатите хора, които не могат да си позволят да ходят до работа на далечно разстояние с коли. Така, едно стихотворение за клюката, което съм посветила. Като дебнищи кучета с хъс, тръпните и зад ъгъла чакате. Тялото болно да ръфате къс по къс. Очите ви в тъмното все повече бляскат, защото тя е нафора сладка за вас. Като просено зрънце кътите в джоба, да наситите жадните с нейния квас, да заченат и те от уличен бяс. Ще я глезете, скрита в пазвата, със сърцето да топти в унисон, ще сравнявате с цвете и язвите й, ще се опивате от своя поклон. Свято пред нея ще замълчите, настръхнали от нейната власт, защото с болката чужда в очите засищате на клюката грозната паст. И обикновено поетите пишат, когато страдат, когато има някаква болка, когато са нещастни, когато светът е нещастен, когато техните приятели не се чувстват добре, тогава може би при тях се активира най-много вдъхновението, защото мисля, че гневът, нещастието са с по-голяма дълбочина от другите чувства, несподелената любов също, и по този начин натискат някакво копче сигурно в ума на поета и той сяда и започва да пише за болката. Болката е разстояние, което изминава сам. И товарът, тъй голям, е твой, вместо покаяние. Болката е себе самота, но крещи да бъде чута. Много дългата минута блъска глухо твоята душа, все пред нечия врата. Болката е свобода. И усещането, че си жив, ти дава право да умираш всеки миг. Болката е като любовта, идваща след много чакане. И когато дойде тя, разбираш, че е раждано, разплакано. За поетът, още малко искам да кажа няколко думи. Поетът е свръхчувствителен и сензативен. Казва, че душата на чувствителните хора винаги върви една крачка напред. Дали е така, със сигурност никой може би не може да каже, но е факт, че сензитивните хора преживяват всичко, което се случва около тях, много по-силно от нормалните хора. Затова е много по-лесно да се злоупотреби с тяхната емоционалност и състрадателност. Всяко нещо, което отеква в душата на поета, то е много по-силно, отколкото при другите хора. Поетът забелязва и най-малките детайли, той ги тълкува по един друг особен начин, по начин с различна гледна точка, така както другите хора няма как да ги видят тези неща. И затова много често казват и за поетите, че това са странни хора, отнесени хора, но те нямат вина, тъй като поетът има живо въображение. И понякога е твърде срамежлив заради своята свръхчувствителност, дори може да блокира, когато се окаже в център на внимание. Тълпите го потискат, шумът винаги го претоварва. И свръхчувствителните хора са в състояние да задълбочено да обработват информацията и да забелязват фини нюанси и подробности, както казах преди малко, често пренебрегвани и погрешно интерпретирани от останалите хора. И сега ще ви прочита от последната си книга, която издадох миналата година. Бях издадена от Фондация за българска литература. Те ме поканиха да участвам в тяхното издателство и това ми е третата книга, в която аз нямам финансово участие, тъй като те харесаха моите стихове.
И Фондация за българска литература има права на тази книга, която се казва Ден за обичане. Мисля, че това ми е най-успешната книга, защото направихме в доста градове представени с фундацията и всички книги се разпродадоха. Така и част нищо не спечели по цялата история, освен книгата, която държа в ръцете си. Но все пак това е някакво признание, че има може би някакво израстване така в моя поетичен натюрел. Когато господин Хайнрих фон Клайст пише, че човекът е лош танцор, така че само Бог танцува перфектно, с марионетка или без, ти оставаш извън същността си. Плево мисли в оная луна, която все повече се закръгля. Когато познанията ти полудяват и се отварят като черупка на орих, с натискани на острието или с голи ръце, се отварят и плъзват, за да предвещаят края на твоя танц и да изчезнат тъмнината, от която и Бог се плаши. И следващото ми стихотворение се казва Всичките мои страхове. Освен, че е сензативен поет, искам да кажа, че той е малко провиденс. Значи той умее някак си да провижда нещата. Ще ви кажа историята на това стихотворение, с какво е свързано. Всъщност, по моя вина бях забравила преди да тръгна на работа нещо на котлона. Тръгнала съм на работа и след няколко часа ми се обажа, че пожарната идва задимена в къщи. Разбили се вратата, слава на Бога, нищо няма. Там дори на котлона му нямаше и на тенджерката, която съм забравила, кой знае какво, освен че беше загоряла. Нямаше пожар. Но когато съм оставила това нещо на котлона и тръгвам към работа, излизайки от външната врата от нас, това стихотворение, което ще чуете след малко всичките мои страхове, непрекъснато ми се набиваше в главата. Винаги бързам за работа, за да не закъсня, няма как да спра, да напиша, да маркирам каквото и да е било и си повтарям така, както повечето случаи правя, за да го запомня. И първата ми работа, разбира се, като влизнем в библиотеката, да седна и това, което съм запомнила, да го напиша. Всичките мои страхове. Страх ме да не закъснея за работа и да не раздам най-важната книга за деня. Страх ми е да не забравя, че съм майка и така да пропусна собственото си израстване. Страх ми е да не забравя, че съм съпруга и да не сложа масата за вечеря. Страх ми е да не забравя да си изпия хапчето и сърцето ми лудо да забие, без дори за теб да съм мислила. Страх ми е да не пропусна твоите очи, сред многото други залепнали по мен. Страх ми е, че няма да разпозная най-верния тон от многото, които оттекват душата ми. Страх ми е, че слънцето може да изгрее, без да е слязло в очите ми. Страх ми е, че идва дъждът, а няма да мога да видя дъгата. Страх ме е, че мога да забравя да пиша и да се спъна в мислите си. Но най-много от всичко ме е страх да не забравя да съблека всичките мои страхове. Когато пред теб се явя, Господи, свободна и гола. Този страх явно е бил провокиран, сигурно от това, като съм забравила на котлона. Вътрешно сигурно съм имала някакво напрежение. После си дадох сметка за това нещо. Очите на вярата изглеждат точно като онова момиче, което всеки ден затъгала протяга и двете си ръце за милостиня. Но хората вече нямат очи за виждане. В тях живее самодоволството. И ръце нямат за ръкостискане, заети да разопаковат измамното си щастие. И крака нямат, с които по пътя да вървят. Обувките на безразличието са тежки. И те ни намират пътя към онова момиче, което вече има само една ръка, протегната за милостиня, защото в другата държи сърцето си,
и много иска на нас да го дари. И едно стихотворение, което е посветено на Свети Валентин. Преди години, ровейки се в интернет, и прочетох кратък откъс от Талмуд. Внимавай много, когато разплаква жена, защото Бог брои сълзите. И това нещо ме накара да напиша стихотворението, което ще чуете. Искам да кажа, че аз не участвам, не съм лирическата героиня в това стихотворение, но може би много жени могат да се разпознаят тук. Исках да ме обичаш така, както обичаш себе си. Нито повече, нито по-малко. Точно така, както законът на любовта гласи. Но ти не го познаваш. И жалко. Не питах. Сам каза, че помниш първата среща. Аз помня онази, която ти превърна в разлука. Тогава се случи. Възседнах, метлата и станах веща и после скрясах и те търсих не или изпъкала. Ти се ме дебнише с улички тесни и хладни, вместо цветя ми подхвърляше думи лъжовни. Очите ти святкаха при мисълта. Тя да ми падне. Аз ти вярвах, защото живеех свободна. Леко, на пръсти, на братлето ми сложи въжето. Но си мислих, че нижиш за мен огърлица. Не разбрах, че се гласиш да ми свалиш и небето, но вместо да виждам простора над мен и птици, ти го превърна в кал, което тикна, в лицето ми тикна, но сгреши. Не разбра, че съм вещица грозна и дива и ще те гоня чак до страшния съд. Свиквай, че за всяка моя сълза ще те превръщам в тиква. Още едно стихотворение, което е любовно, което също не е страдано така от мене, от първо лице единствено число. Неговата предистория е така, че мой колега, който беше влюбен в своя вече бивша приятелка, но все още имаше надежда да се върнат, да се събират заедно. Много изстрадваше тази несподелена любов. Една неделя той ми се обади по телефона, обичаше да споделя с мен, той също е поет. До такава степен беше развълнуван, до такава степен му беше тежко, че той се разплака по телефона. И този негов плач, мъжки плач, мъж, който плаче за жена, за една изгубена любов, оттекна в мен и няма и до няколко минути. Аз написах това стихотворение, което мисля, че стана доста добро. Когато поетът е влюбен, звездите по-ярко светят. Господ разтваря вратите небесни и сам долу слиза. Когато поетът е влюбен, нощта ни заспива. Тя слята е нежност деня, който бавно измъква лунната риза. Раждат се птици, за да вият гнезда в сърдечния свод. Там пролет цъфти и се пука гърба на насъщния хляб. Среща Каренина. Сънува мадам Бовари, че те идиот. Срутва стени, прескача простори. От любов е той сляб. Когато обича поет, той се влюбва до смърт, до зараза. Всички смисли се пръскат, само красотата остава. Когато възлюбят поет, небето е черна и тъмна проказа. Мъртви надежди валят и възвезден прах се задавят. Но когато разлюбят поет, той плаче. Пороят всичко залива, тишината раздрана е, оглушалото време на парченца се пръска. Когато заплаче поет, той носи в ръцете корона трънлива и се качва самотен нагоре и смирено поема към кръста. Ето това е
Поетът, който е разлюбен. И още има стихотворение за любов, което се казва Ден за обичане. Това стихотворение е посветено на моя мъж и книгата носи това заглавие. Ден за обичане. Когато вторник ти стане неделя, а кафето е пауза дълга с точка и многоточие, тогава тишината е обла, смирена до бяло, сгушена в рамо, затихваща болка и слепоочие. И денят се разтегля лениво в прегръдка, точи се бавно в копринина нишка. А вечерта се промъква с котешка стъпка, за да глътне времето хитра бягаща мишка. За да бъдем във вторник топло да свободни, да забравим имената на дните да сричаме, да разбъркам и всички закони природни, да останем този ден за обичане. И защо във вторник? Защото двамата решихме, аз имах компенсация да ползвам, той също и двамата един вторник решихме да не ходим на работа, да си останем в къщи, без да е неделя. И така, мои приятели се ме базика, че вторник е ден за обичане. Всеки ден може да бъде ден за обичане. Важното е да обичаме. И едно последно стихотворение искам да прочита, което е посветено на моята майка. Всички поети посвещават стихотворение на родителите си. 13 години, откакто моята майка я няма вече. И бях много привързана към моето семейство, към майка си, към баща си, много ги обичах. И вече толкова години на човек му е трудно да осъзнае, че най-близките хора, които са били до него, хората, които са го подкрепили, изведнъж ги няма. Но разбира се, те остават в сърцата ни, в душите ни, докато ние ги помним, докато пишем за тях, докато говорим за тях, те са все още с нас. Разговор с мама. Много често говоря с теб, мамо. Съне, защото отдавна вече ти няма. Но ти ме завиваш в своята топла пригръдка и ми даваш да пия от любовта ти на глътки. Все питаш, дали съм добре и в живота ми има ли ред? Пътят е дълъг, ми казваш. За теб е напред. Аз съм за теб, защото съм майка до края. Да, мамо, това е така. Аз също имам деца и го зная, но ти искам при мен да те гледам и чувам. Не само да идваш, когато нощта деня арестува. Много често говоря с теб, мамо. Посягам с ръце да хвана твоето рамо, но ти се изплъзваш тихо, не иди с мрака. Аз ставам отново, онова дете, малко разплакано. Понякога шеташ или дреха съшиваш, кротко и тихо косата ми стресваш и милваш. На сутринта приброявам всичките гребени. От чистота блестят къщните мебели и тогава съм сигурна, мамо. Била си при мен. Какво ли толкова важно било е в този мой ден, че пак ти изпусне теб, мое слънчево снопче. Когато пак дойдеш, привърни се в топче, щупи ми прозорица, разби ми вратата, разлолей полюлея, примести и стената, за да те видя, облечена плът, мамо, за да съм сигурна, че не си оптична измама. Иначе, защо ще идваш толкова често? Вече знам, Бог дължи на майките ресто, затова тя ги има и той така ги нарича. Те не изчезват и до край те ни пазят. От всичко живо майките най-много на Господ приличат.
И ще завърша с едно стихотворение, което все още не съм публикувала, но то е посветено на много актуална тема. COVID темата. Стихотворението се казва «Светът след коронавируса». Човекът, който живее от среща и раздаваше сутрин от своята надежда, защо ли днес вече го няма? Все едно бил е оптична измама. Градчета доскоро с улички пусти, където вихрушка развяваше в усти в танц и борба с непознатия враг, а ние скрити шептяхме зад нашия праг. Молим те, Господи, в душата ни влез. И се пръскаше слънцето в изгреби залези, докато тъмните сенки сееха набези и покосяваха човешки животи навън. Светът бе спрял в апокалиптичния сън. От ада излязва тази страшна история с запуснати църкви в мъртви нори. Лош сценарий от дявола даден. Ще може ли от нас да бъде някога забравен? Да. Ако няма друг, който отново се раждаме, от децата ни, от любов, която засаждаме, от слънца и звезди върху земята поникнали, от прегръдки и смях, на които сме свикнали, от истини, погледи, ласки, от открити лица и захвърлени маски, по-мили и силни от вчера, различни сега. Ликувахме болка, водопад от тъга, ражда се нова планета от добрите ни чувства. Тя ще измести ужаса от очите ни пусти и ще сложи символ на вярата върху човешкото знаме с герб, ръка, върху човешкото рамо. Така че се надявам, че когато това зло ни подмине и ние отново се върнем към нормалния си живот, хората да бъдат много по-добри, след като са изстрадали всичко това. Повече да се обичаме, повече да се уважаваме и да уважаваме желанията на всеки един от нас. И благодаря!